В момента. В момента снимаш. Не, с моя бе, братле. Ще ми го пратиш обаче? Да, бе. Заклеш. Да, какво се снима? В момента снимаш, бе, легнало. Що? Легнало така, защото в момента така. Чай зума беше, да. Не без зум. Чакайте само, в взаимо сме Наско ще пишка върху Лепа Брена. Чакай да я покажа. 17 януари в Банско, да знаете. Си изпикаме по циците, братле. Наска? Копеле, не ми снимай хуя. Наско прееба след това. Да, бе, дай малко. Не бари, бе. Да. Тъп си, бе, копеле. Много си тъп обаче, честно. Аре, бе, не затвори копеле. Отвори го отново. Продължава ли, бе? Не. Продължава. Продължава. Бати тъпът. Чакай малко, че то зума ми се отваря. Чакай, Наско, чакай малко. Няма чакам, братле. Братле, зума се прееба, нищо не се вижда, братле. Дай. Ето го, преи го, братле. Аре, пикай, моля те върху. Микробуса, бе, зепа. Аре, Не ми снима патката, бе. не, искам да видя как се вижда на Лепа Брена. Така ще ходи малко натам, няма ти гледам пишката, братле. Така че не може да се види. Си изпикам на Лепа Брена, бе. Не мога пика, студено ми. Айде. Тръгнали и водопада. Да. Дига неко пара, бе. Готов? Наско току-що се изпика върху Лепа Брена. Съжалявам за което. Наско изпика ли се върху Лепа Брена? Да. Добре. Съжалявам за което. Искаме да помолиме там сърбите и каквото беше за публично извинение национално. Това не биеше да се прави върху един национален герой, върху един човек, който твори над поп-фолка. Моля за минута почет над Лепа Брена. Наско изплюй се, моля те. Еми това беше, чао!